Здравейте, машини! Здравейте! В този влог и вижте кой е тук. Здравей, Мил! Кучето днеска го вакцинирахме и, както знаете, като всяко едно животинче и човек, когато се вакцинира, то буквално преболедува един-два дена, защото вакцината е малка част от вируса. Вижте я. Малката ламия. Ламче, какво става, мамо? Вижте как сме завили и сме сложили тук, за да диша въздух, машини. А, Мил, какво, мамо? Вижте, не иска да се мърда. Буквално не иска да се мърда. Хи-хи. Всичко ще бъде наред, машини. Искам да ви кажа, че... Чакайте само да вляза. О, майко ми, тук има вентилатори, неща. Така. Знам, че много хора се питат защо няма клипове. Какво се случва пак с тебе? Ти пак спря да качваш машини. Искам да ви кажа, че не е защото не искам да качвам, а защото изпробвам едно нещо. Ще видите много скоро време как ще се развият нещата. Надявам се да ви хареса това, което ще направя. Но това, което ще направя, е следното нещо. Започнах да играя две синглплеер игри на месец. Като в момента играем Shadow of Mordor, което мога да го видите в понеделник и вторник, т.е. днес и утре, мога да го видите на стрима. Рекордвам всяка една минута от това, което съм изиграл, като нямам камера, или всъщност нали, имам камера, но не се показвам, ще едит аут на моментите, в които има битове, донейшени и събове и така нататък. И с коментара ми, буквално то се превръща в едно YouTube видео. Защото напоследък стримвам всеки ден и не искам да изпускам дни. И ми е доста натоварено, в смисъл не искам да претупвам клиповете, които правя. И тъй като знаете, че аз правя геймплей клипове, мисля, че ще бъде много легит да имаме нещата, които са на стрима. Например, защо да не запиша Юро Тръка, след това да го едитна и да го кача във варианта, в който е. Естествено, като махна имаме донейшън и всякакви такива неща. Мисля, че ще бъде готино и така винаги ще има нещо в YouTube. Много от вас харесват влоговете, въпреки че са тежки и нискокачествени влоговици. Обаче, искате нуба, искате чихо, искате бавера, получавате нуба, получавате чихо, получавате бавера. Ще направя сетъп видеото, което ви обещах. Мога да го видите. Кочината расте и не старее, само вижте кейбъл менеджмента. Хорендъс. Но, машинки, за сега е това. Видяхте, кученцето скоро ще има, ще се разхождаме, ще си говорим някакви работи. И така. Стрима върви много добре. Не знам кои от вас го гледат и кои от вас не го гледат, но напоследък съм много доволен и от себе си, че нареждам като пълен дебил. Реформт, ама не като Тайлър Лан. Реформирани сме, вече не крещиме, не псуваме на майка, само когато игра Дрейвън срещу нас псуваме. И ще видим, може би ще трябва да... Скоро ще имаме някаква нова камера, обещавам ви го това нещо. И ще мога да правя доста повече видеа, като влогове и всякакви такива други неща. Ще бъде по-интересно просто. Искам да спайс ъп на нещата. Не искам да правя видеа за фиджет спинъри и всякакви такива неща, пичове, защото не ми харесва цялото това нещо. Може би ще се върнат и ардуерните видеа. Но въпросът е, че аз стримам доста време, ставам в 3 часа след обеда и ми е малко трудно, не искам да претупвам някакви неща. Затова ще видим. Не съм спрял, няма да спра да качвам в YouTube, това няма да се случи, защото благодарение на вас, благодарение на вашата подкрепа в YouTube и в Twitch, аз мога да се нарека full-time content creator. Някой може да му харесва това, което правя, но друг може да не му харесва, но очевидно има достатъчно хора, на които им харесва, за да мога аз да се издържам от това, за което ви благодаря, пичове. В България това е много. За нашия регион това е изключително. И единствено мога да благодаря на вас. И най-после откривам, че наистина обичам това, което правя. Много пъти съм казвал, че да, обичам това, което правя, бла-бла-бла, обаче стримваш или правиш видео и в един момент просто ти спираш да говориш. Абе, как да ви кажа, умира ти ентусиазма. И не сте виновни вие за това с ентусиазма, виновен съм аз. Защото когато ти крещиш по време на стрим и крещиш примерно и си някакъв мега нервен,
първо то не е приятно за вас, след това то не е приятно за мене, защото аз се изтощавам мега много. А този начин, когато сме спокойни, чил, нещата се получават. И единственото нещо, което бих направил, не знам, най-вероятно няма да си взема стол, но камера, ще взема някаква камерка, ще взема някаква Xiaomi, мисля, че ще стане готино. Защото мислех да взимам GoPro, няма смисъл просто, няма смисъл. А, вие гледате прекалено, мега много хора харесват тия влогове и тия включвания отляво отдясно. Идва лято, пичове. С Пресли обикаляме за покемони. Знаете ли колко яки неща могат да се заснемат и да се... Да ви докарам, просто да ви покажа. Защото вечер обикаляме по 25 км, така доста често. Има мега много неща, които искам да ви покажа и мисля, че ще бъдат интересни за вас. И така, не знам какво друго да кажа, пичо. Просто искам да знаете, че не винаги, защото доста от вас са и по-малко. Което не е лошо. Хубаво е. Защото не трябва да се оправяте сами в живота. Имате семейство, имате си стрим, който да гледате. Нещата не винаги са перфектни. Някой път трябва да отпуснеш крака на гъста, от гъста и да натиснеш спирачка за нещо, докато нещо друго се засилва, както виждате стрима сте. И нещата ще се нормализират. Спомням си при колко видеа качвах и колко хора коментираха, гледаха, лайкваха и така нататък, но нещата ще станат нормални отново, пичва. Знам, че много от вас имат въпроси относно кога ще стримваш на, снимаш на Eurotruck, кога ще снимаш на Eric, кое си едиш, то си. В скоро време ще изясним и това, защото искам да видя дали това нещо се стрима и записа ще стане. Ако стане, имам много контент, ще имам много видеа. Естествено може да не харесат на някои от вас, други ще ги харесат, но ще има много повече разнообразие в игрите, които снимам. Много неща, които се правят лично. Просто единственото нещо, което искам да разберете, наистина, че аз няма да спра да правя това, което правя. Независимо. Защото мисля, че съм на един добър път и няма да пречакам в тези 3 години от живота си, защото ме мързи да правя нещо. Знам, че ви, ако качвам всеки ден влогове, вие ги гледате и уникално. Не искам да, на момента просто искам малко да се нормализират нещата и с мен, защото излизам наляво надя да правя някакви неща, лято е се път. Няма да почнем да снимаме зимата, да? Че съвсем скоро ще стане това нещо. Знам, че преди известно време, преди повече от седмица и половина, ви как ще направя това сетъп видео, ще го направя. Ще бъде изключително дълго и не до там обяснено, защото ако трябва да обяснявам абсолютно всичко до сетъпа, най-вероятно ще ми отнема около 2 часа. Но ще навлезем в това, как стоят нещата. Знам, че много харесвате, когато говорим за хардуер. За хардуер ще говорим. Благодаря ви за всичко, пичове. Благодаря ви наистина, че ме подкрепяте, защото може би имате AdBlock, не гледате реклами, може би идвате да гледате стрима, имате събове, няма значение. Благодаря на хората, които са събове, донейте, които се крайват, благодаря и на хората, които не го правят. Благодаря за това, че се интересувате от мен. Това да се занимаваш с YouTube и с стриминг, който и каквото мен, защото има коментари. Абе, ти си падарас, къв си ти, вие сте милионери, пакта, пичове. Let's be real, както се казва. Нека бъдем реалисти, от нас не е милионер. Правим нещата, които обичаме и с цялото сърце мога да кажа, че вие сте причината да бъдем където сме. За което ви благодаря изключително много. Да, ще има клипове с кученце, мученце. Къщата ми не е изключително добра, за да правя някакви стая, сетъп и така нататък. Живея изключително скромно, защото няма как. Няма как. Просто не искам да се държа като милионер, че не се съжалява и на другия месец да седиме и да ходя по коките. Затова вода един много спокоен тих живот, но ще ви разведа скоро време и вкъщи. Очаквайте видеа с бабера, скоро зелета, мелета, зелето малко му е рано. Това е машинка. Благодаря, че гледате видеата, благодаря, че гледате стримовете и...